Аз съм Арфа08 и днес с мен е Тортиния бос. И днес ще снимаме на Minecraft Survival. Нека да започваме. Бос, къде падна? Тук има ли нещо хубаво? Не. Да, трябва да съберем дърво. Аз съм там. Трябва да си направим нещо като жилище. Ама трябва да събираме дърво много. Добре, ела следвай ми. Майче вече реших къде ще ни е жилището. Намери село. А? Намери село. Не, ела да видиш къде. Къде ще живеем. Не знам. Нали идваш ли? Да. Ама да знаеш, че ще бъде бая хубаво. Няма да е като другите ни къщи. Аз имам 20 дърво. Идваш ли? Да, тук съм. Въртега. Добре. Нищо няма ти пусна. Знам, мама, искам просто да пробвам. Айде, Точно момента отгладнях. Там храна. аре, идваш ли? За теб съм. Ох, Няма да бягам. Що? тук има зайци. Намерих още една мина. Ела да видиш. Аз трябва да си направя крафтинг тейбъл. Ти ли ще направиш крафтинг тейбъл или аз? Тук аз имам малко дърво. Така, на мен ни трябва кирка, меч и... Брадва. Ай, брадва. Брадва. Аз ще се направя една такова. И това е. Чакай, да се направя пачечка. Направи ми и на мене, моля те. Добре. Да знаеш, че е този чест, дето го слагаме и тук е мой. Ау! Как да ударя крафтинг? Този чест е мой, да знаеш. Направил съм 2 кирки. Ама аз имам кирка. Да бе, ама за всеки случай съм направил още една. Сега искам да замесня. Така да събера малко дърво. Става. Ох, и аз в точния момент огладнях. Аз нямам 2 бутчета. Аз едно. Знаеш къде ще живеем? Къде? Ето в ето сдух, където аз в момента пробивам. Махни са! Искам я да събирам там. Добре, спри да копаеш. Мисля, че толкова дълбоко стига. И сега отиди малко събери дърво. Става ли? Да. Отивай. Ако няма тук, къде да отивам? Отиди. Тази дом. Еми, отивай. Виж, ей тук има. Сам да не се загубиш. Няма. Добре, я да видим да се направя печка. Да направим печка. О, човек. Нямам 4 бутчета. Аз 1,5. Ще отгладня първи. И колко дърво ти трябва? 1 отсечи. Искам цяло дърво да отсечеш. Чакай сега, тук ще направя и така като такова. Ох, аз вече съм аз нямам 2 бутчета. Това не е добре.
Питаш ли ма мене, аз още малко вече съм на 3 бутчета. Ми не е зле да потърсиш нещо за храна. Тук няма, освен зайци. Ми убие един път, може То да няма да даде нищо малко. в мината, където ще ни е къщата. Ходя бавно. Аз гледам тук да поправя малко. Това е моя чест. И не ми бутай нещата. Лопатата ти да там само да знаеш. Замисли. Добре. Ако искаш там си я оставя, ама... Така. Чакай да стане по-хубаво. Махни се. Чакай. Бе, чакай, бе! Ей! Имам стол меч. Кой имаш? Стол меч. Да, наистина с тъпалца ще бъде по-добре. Ще да направя още. Тук ще бъдем... И трябва да запълним... тая мина. Ще я запълним с нещо и ще направим на врата, за да може да влизаме. Защото чудовище... Тук направи стъпалца. Тук. Добре, ама чакай, че той се развали. Чакай да го махна. Не се е развалило, добре. Добре. Ама и тук направи стъпалца. Долу. Как го направи? Купички. Вече ще направиш ли? И тук, виж. Тук две. Където? За нашата дупка. И тук. Да. Така е добре. Да, сега е супер. Ето, изли. Аз нямам. Аз отивам да убивам. Отивай. Аз съм на 2 бутчета. Аз съм на 2 бутчета и половина. Тук няма нищо. Ами отиди някъде, човек. Я чакай, стой където си, ще се опитам да се телепортна. Чакай. Ай, по-бързо. Чакай. Не става. Гадост. Добре, хора, сега спираме клипа за малко, за да можем да си набавим храна и после ще се върнем. Здравейте, хора, ние отново се върнахме, като вече направихме страшно много промени, надяваме се да ви хареса. В нашата мина какво ли не открихме? Сега ще ви покажа. Лапис ползвам. Не само, намерихме айрон, И голд. кол, намерихме също. Ето лапис лазулито. Само дето не забравих къде е голда. Аз не съм. Къде? Май е тук някъде. Его редстоун, его е там голд. Къде е редстоун? Его е, тук в дупката. Къде е в дупката? Ето е тук, бе. Тук. Да, редстоун, Не ни трябва, за нищо не става. Тук има още. Кол. Тук има много кол. И трябва ми храна. Пак. Сега къде трябва да ходим? Не видях.
Ни затваряй, защото аз идвам. Ни затваряй, бе. Загубих се. Ти винаги се губиш навсякъде, където и да си. Ето. Дай малко. Нямам две. Дай ми едно. После, да си оставя моите. Фу, мачи си. Човек не може да се нахрани от тебе. Какво да направя, бе? Що ми даде 10, аз исках 2. Да, нима ядосваш после. А все пак. Не ми путай в честа. Те е моя чест. Ето е моя. Не, Къде? твоя е където е крафтинг тейбъл. Да, там е моя. Горе отстрани, където има точ. И отдолу чест е моя. Всяко се правим в къщата. Не знам. И хора, това беше от нас. Довиждане до другият клип. Hasta la vista!